е статус. Двигател. Готови за полет. Навигация. Готови системи. Готови. Комуникация. Готови за полет. Херметизацията на кабината е в ход. И така, готови за излитане. Запис на полета включен. Началото след 5, 4, 3, 2, 1, 0. Този юни. Излитане успешно. И Pixar. Ще те отведат до безкрая. Бас светлин на година. Към безкрая. И 17 юни само в кината.